че всички сте си сложили бял и червен конец, като мен. В различните части на България хората вярват, че мартениците трябва да се спали, когато човекът види летящ рак. Или когато се види ястребица. Девойките поставят мартениците си под голям камък и после търсят знамения какъв ще е бъдещият им приятел. Поведението гласи, че мартениците се носят до появата на първият цъфнал пролетен свят. Тези знаци също символизират настъпването на истинската пролет. Мартеницата трябва да се закичи на разпъпил клон за здраве или да се постави под камък и по нея да се гадае. Ако след един месец под камъка има мравки, годината ще е плодородна и успешна. Понякога мартеницата се спуска в най-близката река, че да върви като по вода. Има едно правило. Мартеничката никога не се хвърля, защото се вярва, че ако човек го направи, то той си хвърля късмета. За аз мога, аз знам вашата лилия.